Асоциацията на свиневъдите в България алармира за проблем с екарисажите. Появили са се фирми, които искат непосилни цени за извозване на страничните животински продукти. Изпълнителният директор на асоциацията Димитър Михайлов определи практиката като вид изнудване. Следват подробности по темата. Ставаше въпрос, че се появяват фирми, които изискват огромни суми за приемането на тези трупове. Бих казал, че дори вид изнудване, защото по информация има предложение между 700 до 1100 евро на тон за извозване на което реално може да се разбира като вероятно и сив сектор няма никаква представа какво се случва. Знаем само това, че държавата е длъжна да осигурява извозването на тези странични животински продукти.